Брат, ядат мъкът. Ай, горе дясно. Аз съм пък 33. Ай, 34. О, някакъв майзядя. Аз тук ще обирам. Изчакай да е. Ще издъвам. Мен ме изяждат! Ха. Павел ли се пишеш? Мартине. Ако до един час не е влезнал в топ 10, няма да е той. Брат, аз заради клипа ще се помъча да влезна в топ 10. Защото съм нуб. И брат, малумник, кой искаш? Ела нахрани мен, моля се. О, ман, детка ти когли ми маем. Гати изродите. Кой ядат? О, майчице! Онде, ще ми се и аз да го кажа. Той е мой етап. Да. Аз съм перфе играч, какво знаеш? Минава една минутка, вече съм почвал поне 5 нови игри. Мен само ядат! Къде си, моля се, дай малко? Сподели с приятел. Аз така ти ям ботовете от Агарио. Ови, къде си? Аз съм почти 150 маса. Което не е добре. О, Мартин, брат, Мартин, гати е големия. Дай нещо, е приятел. Мартин е почти в топ 10. Момник, дай нещо, е. О, Марсри, дай още нещо. Дай още нещо. Да се изравним и така като дружки. Мартин е почти в топ 10. Он е, знаеш колко е голям. Да. Онде. О, даваме за ядене. Аз съм почти 500 маса. О, гати, одя.
Оня ме храни, като не знам какво. О, Мартин го изядоха, мен ма нахрани целя. Ботче, агар бот. Аз съм 6. О, брат, искам за клипа да влезна в топ 10. Влезна ли, бе? Аз съм почти 1000. Добре, дами и господа, това ще бъде велико постижение пред камерата. О, 1000 маса, брат! Как лъжи това? Дами и господа, постижение на България. Вижте, 1000 и няколко си маса, ама пак не съм влезнал в топ 10. Простия такава. Дами и господа, тук ти се разиграва нещо уникално. Gamer Pro Bulgarian. Че как е, брат? Виж колко съм гледал. Дами и господа, това е просто уникално. Опа! Постижение. Сега ако ме изядат... Опа! О, забила! Дами и господа, аз трябва да влезна в топ 10. Поне на 10-то место трябва да влезна. Не е гарантирано, че ще стане. Ако стане Game Pro Bulgarian. Същия. Онде. Изаждат ма като облечка. Аз съм почти 2000. 2000 почти. Онде. Game Pro Bulgarian. Не, дами и господа, това беше перфектното, ама аз умрях на 1668 маса. Това е постижение. Нищо, дами и господа, пак ще станем толкова. Обещавам, че за другия епизод ще има и хакове. Ще има и хакове другият епизод, обещавам. Но не е сигурно. Да. И това мисля да бъде, дами и господа. Абе, не си искал ти.